единия от изворите. Това е средновековна църква, което виждате е тук, с некропол. Но смятай, щом църквата е почти вътре в дерето, представи се и ти всичко, че тук се нарича Тъмен град. Това е средновековно селище, вероятно и антично и късно антично. Стига чак до реката. Той всичко е било заселено тук. Вече при опасност се качват горе в крепостта. Ама археолозите всяка година копаят. Да, да го видим, Атина. Ами разгледайте го. Средновековна църква. Да. Керамика, тухлия. Гробове, 13 гроба намерили. 13 гроба са намерили? Да. Те са го покрили хората. Еми как? Иначе ще отиде на майната си. Ще влезе в дуба. Да, какво виждате? Ого. Колоната. Да, има и колона. Има колона, да. Част от... Има колони, има капители. Да, ето ги. Има и базата. Базата, ето я. Ето е базата, да. Средновековна църква. Ама то нивото е било по-ниско, е. Великата лава стърлила много до реката. Това е чиф Никопол и си искаш ли да ходиш? А, добре. Нали знаеш улицата на Никопол и с какви плочи? Аз пак бих отишъл. Е, същите плочи ги има и тук на моста. Където е този път античния. Значи са ги зеленели тук наблизо. Да бе, в един богаташ къща. Ела ти виж, това била ела. Преди път, като идахме, табела нямаше. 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 Крепост Ряховец. Да. Ни в момента сме ето тук. Ето тук сме. Долу. Крепостта е ето тук, е така. Ея, виждаш? Да, ето да, така. Да. Е тая стена. Е тая стена. Е тая стена е дебела 8 метра и 80 в основата. Тука. А пред нея откриха кула с още 6 метра дебелина плътна и 18 метра дължина. Ей така, още една кула има и тук. Ей така. Той е входа единия. Той е втория вход. Тук е третия вход. Западна, северна. Да. Ние сме някъде тук сигурно. Ей тук сме. Не. Ей той нещо е тук горе. Аха. Ние сме е тук долу. Ясно. Ние сега ще се качим е така горе и ще дойдем е тук чак. Добре. Е тук тръгва път, който се изкачва и идва е тук. Не, той е вход. Е, стената, виждаш ли? Да. Ето. Само ето е защитено. Тук според мен е, тук е имало преграда. Това е екипа? Не, тази годишните е. А, 22-а година. Не го гледаме, 21-а ли? Значи, тъз година наш, кое е интересното? Като копаха и разкриха е тъз кула, отдолу има римски основи над тракийските. Нормално. Тоест, това е тракийска римска крепост, късно антична, средновековна. Тя целият период е хващала. Целият период, да. Османлите дали са го такова ли? И те се е използвали. Защото като идва тос Владислав Варненчик, я разрушава. Да, като има битка тук. Да, горе я разрушава. Що ме разрушава, значи османлиите са били тук. Между другото има открити османски туи. Крепост Ряховец. Да, не, туи не е, туи само скала. Само скалата. Между другото, виждаш ли там едни отвори? Да, сега ги гледах тук. Ей, тия същите ги има тук. Обаче ги има само е тук на най-тясното място. Където е това. Според мен е тук имало преграда. Ей така стена. Пътя, античния, е го къде се вижда. Стълба виждаш ли? Да. Е там виждаш ли още един стълб в полето и от него тръгва една ивичка. Той е античния да, път. Да, да го гледахме, да. Той идва до тук по права линия и тръгва насам. От тук е пътя за Елена. Ага. И за Стара Загора. Ето да. Е пътя за Стара Загора, реално. Да, е
още го вади, тук го затваря. Тук го затваря. И оттатък има път за Стара Загора. Но реално е то истинския път за Стара Загора. От тук. Тук го затварят. Според мен и долу е много стена. Ти предият път, нали, гледахме, там и е. Да, а я се качвам и нагоре. Айде. Готов ли си?